Живот, който не си прикарва да се самоанализираш, не си струва да го живееш. И този самоанализ ти показва много интересни части от себе си. И естествено има и лоши, естествено има и пороци. Ако човек може да ограничи пороците по начин, който да му пречат само на себе си, супер. Защото, примерно, пиенето на ракия пречиш най-вече на себе си. Да, и на децата, и на жената, но най-вече на себе си. Има пороци, които пречат на другите. Да. Аз искам да ви запитам отдавна нещо. Говорите, благодаря ви, казвам се Милко Димитров. Говорите толкова много, че работите с много големи компании. Как малки компании могат да работят с вас? Като моята. Какъв е начинът и пътя, който трябва да изминат, за да стигнат до вашата компания, да помогне на моята компания? Ние започваме една програма. По някакъв късмет сме създали една система, която работи. Се казва Fast Track Way. Системата на Fast Track от следващата година ще бъде част от програмата в Харвард. И ние прилагаме в много фирми, само извън България. И миналата година говорихме с екипа и си казваме, малко, това нещо трябва тук да го правим в България. Защото на всичкото отгоре, оттам печеля пари, но тук печеля нещо повече, ако стане в България. Тук печеля нещо, което с пари не може да се купи. И направихме една фундация, която се казва Нуровете на България. Тая фундация има за цел да намери млади, талантливи, талантливи и работливи българи, които искат да направят сериозен бизнес. И да можем ние да им предоставим нашата цялата система, те да използват вътре в техния бизнес, като нямаме търговски интерес към това нещо. Искаме само да намерим българи, които не ги е страх от работа, които не ги е страх от експерименти, за да им дадем целият наш опит да могат да го приложат при тях. И се надявам тази система от ноември нататък да работи. Всеки, който има интерес, може да ми пише на мен в LinkedIn, с най-голямо удоволствие ще предоставим всичко, което знаем на всички български фирми. Тоест аз ще ви пиша. Задължително и благодаря много.